Истински спектакъл направиха децата на второ основно училище Даскал Димитри. Повод за инициативата, която многократно изправи публиката на крака, е не само 152-та годишнина от създаването на училището, но и първата публична изява на групите с занимания по интереси, които работят по проекта «Твоя час». Той 30 деца пяха, танцуваха, свириха, разказваха приказки и сътвориха истинска приказка в приказката. Празника им уважиха представители на Министерството на образованието, на Регионалното управление на образованието, община Кюстендил, директори на детски градини и училища, родители и приятели. Поздравителен адрес изпрати и министъра на образованието и науката Красимир Вълчев. Веста 68 ученици се обучават в училището, 17 са децата в подготвителната група. Основно училище Даскал Димитрий е създадено през 1865 година в двора на църквата Свети Димитър под ръководството на Димитър Стоянов, Даскал Димитрий, и е второто учебно заведение в града. В момента директор на училището е Галя Тонев.